съм ти. Аз съм душата ти. Искам да си поговорим, да се вслушаш в мен. Още си дете, безгрижна, жадна за непознатото, вълнуваща се, търсеща. Ти не се замисляш за мен, но аз съм с теб. Виж ме, хайде погледни ме, тук съм. Сега си в хармония със себе си, защото не се замисляш за мен. Пропускаш погледа ми несъзнателно, а след години ще ме харесваш ли? Ще се харесваш ли? Детството ти е вечно лято. Отказа се от лятото, твърде бързо, твърде лесно захвърли всичко, което ти топлеше. И за какво беше? Пое по нов път, на пръв поглед е добре, но скоро няма да е. Знаеш ли, не те разбирам, но и няма нужда, щом така добре умееш да се справиш и сам. А за какво подавам ръка, за какво губя сили, за да се опитвам да те променя? Май си спокоен в крайна сметка, даже плашещо спокоен, безлично доволен, няма и следа. Отражение на личността, невъзможно е в мрака да си видиш сянката. Виждаш ме. Знам, че ме виждаш. Не се плаши. Спри да мислиш как да ме изрисуваш в детайли. Просто говори с мен. Спри да се вкопчваш в желанието си за съвършенство. Спри! Криеш се зад страховете си от провал. Не пилей младостта си, бягайки от мен. Наслади се как израстваме заедно. Аз съм ти. Аз съм душата ти. Погледни ме. Все искаш повече, привидно, безобиден, но силно смъртоносен, време поглъщащ враг. Кой ти позволи да даваш грешен знак? Подхлъзнах се и паднах, времето замръзна пак. Заради теб пак се върнах от начало и няма смисъл да пробвам отново, ще се изгубя изцяло. Вече съвсем не те познавам, с празен поглед блуждая безцелно, никъде ме няма. Пак ли ходиш сам? Пак ли стъпваш плахо? Връщаш ли се там? Пак ли ти е тясно? Искам ли да знам? Или да се чудя? Хвана ме в капан. Не искам да се будя. Пак ли си сама? Стъпваш ли по плажа? Как и до кога? Мислиш да ме влачиш? Искам ли да знам? Или да се чудя? Хвана ме в капан. Не искам да се будя. Моля, кажи колко
свърши произведението си. Аз се промених, ти ме промени. Всеки шарен човек в живота ти остави следа върху мен. Отказа се от лятото, затвори се в себе си, пое по нов път, сама. Не ме опозна, не се вгледа в мен. И чак сега, чак след толкова години гонене, ние се намерихме. Аз различна, облята в преживявания и спомени. Ти близо до ръба. Не бързай, ти все бързаше. Сега забави, моля те. Наслади ме се, все пак ти ме изрисува такава. Ти измина пътя си. Аз винаги бях зад теб. Наблюдавах те. Младостта ти беше есен. Мина неусетно и обагри душата ти. Последни крачки заедно. А помниш ли как отбягваше погледа ми? Как не искаше да хванеш ръката ми? Помниш ли, а? И сега остава да се насладим заедно на този миг от вечността. Пригърни ме, обичай ме поне в последните секунди. Приятно е човек да се докосне до самия себе